Здравейте! Всеки път, когато ми дойде просветление за нещо, което е в полза на златотърсач, ще правя едно клипче. И днеска пак ми мина една мисъл. Познавате ли какво означава това? Днеска ще поговорим малко за пропуските при работа с драга или с пресевен модул. Преди малко от тук мина един колега, който беше с метал детектор и ми направи впечатление, че провери купчината, която е с едрите промити камъни. И оттам ми дойде идеята за този клип. Нека да видим откъде е изваждан материала. Ето това е дупката, от която са вадели хората. Извадена е половин кубик. И тук е промит. Вижда се как е промиван, как е седяла драгата. Но прави впечатление, че двете купчини са много близо една до друга. Промивното е било много късо. Ако погледнем от центъра на купчината с малките камъни до другата част има 50 см и ми се струва, че за този тип материал, за тази река, която е бавно течаща, това означава пропуск. Това не е планинска река, която е с изчистен материал и едър. Тук имам доста глина също. И сега ще се пробвам да взема една проба и да видя дали има нещо изпуснато. Нека да кажем нещо още. Материалът е промиван с бавна вода. Ако е била бърза, по течението нататък щеше да е отнесла материала. Той седи в кръгла форма, което означава, че водата е била малка. И предвид на материала, в който има глина, означава, направо казано, че има пропуск. При това късо промивно, просто наистина има пропуск. Ще вземем една проба, да видим какво може да излезе от тук. Драгата е била до тук, ето така е седяла и е текла на тук и на тук. И е било високо промивното, за да може и отдолу да влиза материала. Така го виждам. Тук сито няма да ни трябва. Ето. Просто взимаме от горната част, където е промивано доста добре материала. И направо ще го промиеме, да видим прав ли съм. По принцип в реките, които са далеко от планината, пропуските са в купчината с малките камъни, промития материал. Защото златинките са малки. Ако искате да проверявате дали има пропуски в планинските райони, трябва да пробвате при големите камъни. И то не за друго, а за да не е останало на някой камък парченце злато.
Това нека не прозвучава като хейт към хората, които са го направили. Явно някой е пробвал драгата си. И просто това место му е било удобно. Когато работите в място, което е отдалечено от планината, хубаво е да имате удължение на промивното. Или пък ако има микронно злато, пак е хубаво да имате удължение на промивното. Ето така набързо ще видим какво излиза. Пак, просто няма да говоря нищо. Ето го. Ето ги златинките. Ето, направо благодаря на човека, който ги оставил. Ги. Предполагам, че е оставил поне едни 3 десети тук. Или 2 десети. Ето. Ето го. Аз ще си замълча. Какво трябва да се прави? В такъв случай взимате проба, когато работите на нова река, слагате един леген след самата драга и съответно правите проба дали ви пропуска. Причините за пропускането е ниска вода при глинест материал или бърза вода. И късопромивно, защото тук наистина е късопромивното. Тази малка военна лопатка е 40 сантима. Може да си направите сметка. Било е, да не казвам, ама 50 сантима промивното. И пропуските са съвсем на лице. Може би ще си поиграя да го доочистя. И така. Да, не се сдържах и го поизмих тук 6 или 7 легенчета. Излиза около 2 десети, максимум до четвърт грам. Ако някой има какво да добави към тази тема за тези пропуски, въобще да не се притеснява и да го напише под клипа. А от мене успех на всички!